Здравейте хора, аз съм EvilPlayBG и не съм си имал татки много време. Нещо 3-4 месеца и исках да ви покажа една измама. В момента съм в PvP България. Значи... И този пис се опита да ме излъже. И ми прати дори free SMS да ми покаже, че уж неговата програма работела. Значи уж можел да си пращаш SMS без пари. Естествено аз не му повярвах. Значи той казах му да ми прати SMS, да видим дали работи. И той пиче реши да ми прати SMS. И ми прати. Много е прост. Прати ми SMS, нали? Аз си го вкарах, видях, че работи. Искаше да му пратя 4 SMS по 25 лева. Общо си 44-те. Сега го блокнах от Skype и сега ще видите клипа. Така, че първо да ви разведа, защото без някакво се прави и не съм снимал от отдавна. Тук имам някакви простоти. Една фулка, 5 лек, шарп меч, хоме, отивам до хома да ви го покажа. Така, значи, чакай сега само да ви кажа, пич се казва ето така. Ето това е пича. Ето така се пише. Тук имам простоти, значи той хом е просто временен. Ще си го преместя след това. Така. И... Добре, сега ще ви покажем Warp Event. Аз още не съм ходил на Warp Event до сега. Все още съм никакъв ранг. Ще изчакам. Значи аз няма да съм с ето този ник EvilPlayBG. Ето този. Ще съм с един Evil. Ето така ми е ника принципно. Ето бях сайта преди малко. И така. Това е Warp Event, който не е чак толкова лош. Warp off. Швем Warp. Warp YouTube. Добре, сега ще видим. Така, сега ще видим просто. Значи, дрън. И почти аз скоро никога няма да стана ютубър в този сервер. Нали, яко е да си ютубър, защото и без wow, the fuck up. Така. И тук да е Mortal, който е пълен простак. И така. Възможност да набавят и гъза. Така. И сега гледайте. Чай само да спрем, защото съм пълен простак. Батке. И какво викаш, хака работи, мисъл, не ми обясни пак, защото малко се обърках. Как така? Какво ти обясна? Еми как работи хака? Смисъл? Еми как работи? Как да го пуснеш и да го направиш безплатен SMS, ли? Да. Значи, нали, пращаш SMS-а, не, първо вкарваш в това текста и номер в хака и твоя си номер, после му таковаш. После пращаш SMS, той ти е безплатен, даваш му кода, за да пак да стане безплатен за сигурност и вкараш в сайта. И ти е готово. Значи пращам си SMS от моя телефон и те са ми безплатни, така ли? Да, безплатни са ти за всеки сервер, за всеки. И мога да си пратя SMS за колкото искам и няма да ми вземат пари. И една стотинка няма ти вземат. За всеки сервер и трябва да напишеш IP-то в хака, там има едно, де пише IP. Аха, няма да ми вземат пари, така ли? И една стотинка няма да ти вземат.
Значи окей. Сега ти пращам кодовете само тако. Окей.